Аз съм Мартин Карбовски, вие сте с извънредно издание. Поради простата причина, че можем да правим толкова по-интересни неща, разбира се, да пием вино, да си говорим с момичета или да се разхождаме. Обаче ни занимават с глупости, дори цели преврати. Всеки по някакъв начин вчера беше ангажиран, нали, гръмна Фейсбук, гръмнаха медии, много ми харесаха всички телевизии, които извикаха и изключителните коментатори, които сега ще коментираме, да кажат какво се случва. И най-много ми харесаха тези, които казват, вие що се скрихте, вие що не говорите, еди кой си, що не се обаща. Когато човек не знае какво се случва, по-добре да не знае, в смисъл да не знае много. Като не знаеш какво се случва и случва, не знае много. Това е много проста история. И в тази цялата гмеш от мнения какво се случва, имаше само двама човека и двамата ще ви ги пусна тия дни. Сега съм с първия. Това е Тодор Ангелов. Здравей! Здрасти! Значи той изключително много ме подразни в коментарите си в неговия канал, защото той през цялото време наричаше това, което се случва в Русия цирк. Значи той направи някакво включване, едното беше дори от басейн и с някаква изключителна бравурна лежерност се опита да обясни, че няма никакъв проблем, нали? При положение, че който е чел историята на гражданската война в Русия 17-24 година, или който е знае за няколко селски въстания в пак в Русия, там украинско и под Московието, знае какво се случва с селските въстания. И включително това, нали, че ние сега не познаваме новата реалност в Русия, нито имаме информация от там. И вчера бяхме всичките заляти, всичките търсихме и не бяхме заляти от информация, търсихме, защото имаше страшно много спекулации, точно заради това трябва да се мълчи, когато има спекулации. Търсихме обаче руските медии, това е много характерно. И на този фон само Валентин Вацев, който ще ги пусна след седмица, и Тодор направиха прогноза, която колкото и да изглеждаше нелепа, абсурдна, че това е някакъв цирк и че това е някакъв номер Путин да си открие там враговете, което ми се струва доста смешно. Такава организация да си откриеш враговете, па и враговете толкова ли са тъпи, нали? Обаче Тодор накрая позна, Пригожин обърна танковете и вика, няма да влизам в Москва, голяма работа, сега отивам си тук, разбрахме се, което е още един път феноменално неразбиране какво се случва, защо започна, защо спря, и затова сега съм се свързал с Тодор да ви обясни защо започна, защо спря и какво всъщност се случи, да дадем думата на хората, които познаха какво ще стане. Те не са врачки, те правят някакъв анализ и много малко хора анализи им се оказа верен, така че Тодоре, ти си какво? С какво започна там? Как започна? Така с няколко думи за по-прости хора, като за журналисти. Значи там нищо не е започнало. Тази война е най-доброто, което може да се случи на Русия, поради простата причина, че тя е по един много грешен път на развитие, заложен още от Елцин. Ресурсен път на развитие. На нея беше определена ролята на суровинен придатък на Западна Европа. Тоест, тя трябваше да храни Западна Европа и САЩ с ресурси и нямаше право на нищо повече. Само че руснаците грешно си помислиха, че те ще влязат, ще застанат наравно с западноевропейското семейство и с тях ще се държат като равни. Путин това нещо го осъзна още в 2000-та година и 2007-2008 година. Ако спомняте, в Мюнхен той им каза, вие не сте изключителни. И оттам лека по лека Русия си тръгна по нейния си път на развитие, който е ясен. Русия трябва да контролира Евразия, Русия е империя, винаги ще бъде империя. И ако някой друг има илюзии, го съветвам да чете историята и много бързо да изтризне и да си премахне и разкара всички илюзии от главата. Русия е световна свръхсила, ядрена държава, начало с САЩ, начало с Китай. И тя не може да има друг път на развитие, освен имперски, и не може да бъде суровинен придатък на никой. Това трябва да е пределно ясно на всички. Ама чакай, има хора, които така силно оповестиха края на Путин, което са предрекли преди една година и няколко месеца. Края на Путин е най-повторяемото нещо от вчера,
И то не звучеше ли толкова страшно? Само две думи за хората, които казаха това е края на Путин и си позволяват с всяка такава спекулация, която идва оттам, те да спекулират още повече. Това е края на Путин. Кажи им защо това не е края на Русия. Путин не е важен случай. Има си всякакви хора, нали? Ние тук говорим за рационални, умни, мислещи аналитици, които следят процесите и коментират. Аз ти говоря за професори, Тодоре. Не е трети клас. Значи, какво значение има той, каква титла има, ако няма критично мислене в главата? Ако ще да има две професорски титли. Значи има два вида хора. Или които са откровени глупаци, или такива, които са продали за пари и служат за определени интереси. Което няма нищо лошо. Само, че е добре, когато ти обслужваш нечии интереси, като казвам нечии интереси, нямам предвид само политически, ти може да обслужваш интересите на жена си, на баджанака си, на свекъра си. Но когато ти обслужваш някакви си интереси, е добре да кажеш, вижте, аз обслужвам и защитавам ели какви си интереси. Нали? Просто да излезеш да си го кажеш, за да знаят хората какво да очакват от тебе. А по отношение на Русия, най-големия ужас за всички ще е, ако Путин наистина падне, защото след него ще дойдат силоваци. И тогава наистина ще стане много страшно. Путин е единственият човек, който се мъчи да балансира между елита на Русия, бившия елит на Русия, който така доста добре е източи, и който се мъчи да балансира и между силоваците, и между националистите, и така нататък, и така нататък. Тоест, той се мъчи да направи практически невъзможното. Само едно да кажа, защото ти също познаваш руския начин на правене на новини и на медии. Когато видях, че има новини, как кинотеатрите работят и транспорта е без промяна, щатно се развива, си викам, щом обяснява всичко е нормално, значи нещо не е наред. Нали разбираш, това е това подозрение нашето от комунизма, нали? Значи, пускат ми новини, как Пригожин леко така се придвижва, едновременно с това. Театрите работят, кинотеатрите работят, транспорта, автобусите вървят. Тук там нещо е затворено, но не се знае. Какво направи Пригожин? Дай твой коментар вече по конкретиката. Сега за Пригожин нещата са пределно ясно. Ако искаме да разберем неговите действия, ние за да разберем действията на един човек, ние трябва да му проследим биографията. То е също като постъпване на работа. Чете се биографията и се вижда този човек става ли за тази работа или не. Ако проследите биографията на Пригожин, вие ще видите първо, че това е човек силно приближен на Путин, един от най-силно приближените му, един от най-близкия му кръг на Путин. Първо. Второ, това е човек, на който Централноафриканската република му е дадена на концесия. Повтарям, на концесия му е дадена. Това ти ми го каза, аз не съм го проверил още. Това е, аз го чувам за първи път, че цяла република в златни мини са дадени на някакъв. Република, това е преносно казано, аз ще кажа какви са фактите. Той там владее златна мина, той там владее спиртоварни заводи, той там владее част от, сега ще излъжа, мисля, че имаш и малкото транспортна индустрия, която имаше участие, но в общи линии в ЦАР, в Централноафриканската република, без, как да го кажа, благословията на Вагнер, трудно се случват нещата. С две думи, държавата, и това е някакво взаимоизгодно сътрудничество, властите в ЦАР са окей, че те са справили с бандитизма, Пригожин е окей, че затова са му платили по този и по този начин, и всички са си окей, всички са си добре. Та, това е човек, на който му беше разрешено за пръв път в руската история да направи собствена частна армия. Повтарям, беше му разрешен. Ти не можеш да направиш армия без да ти разрешат. Когато ти влезеш в играта на такова високо ниво и когато ти разрешават неща, на които на никой никога не са му разрешавали, като да имаш армия, ти не можеш да си случайен, ти не можеш да си хванат от гората. Първо, дайте да тръгнем от там. Може да си хванат от затвора. Няма значение. Ти може да си хванат от затвора. Въпросът е, че ти трябва да имаш много силна кредибилност. Трябва да имаш много високо доверие. Трябва да имаш изключително висок кредитен рейтинг, така да се изразя. Добре. И пред президента, и пред близкия му кръг, и пред силоваците, пред кой или не. Нали? Това е като... Нека да дам прост пример. Ти, например, на твоя управител може да не му дадеш правото да разполага с фирмената сметка и с твоите пари или лични пари, но може на брат си да дадеш това право, макар че брат ти представа си няма фирмата с какво се занимава. Тук говорим за доверие. Натъртвам за доверие. Та,
Не може човек, на който му е разрешено да има собствена частна армия, на който му е дарено достатъчно много и пари и власт, и една африканска държава и страшно много бизнес, не може той изведнъж да се събуди и да каже, аз ще свалям Путин. Това е толкова нелепо, колкото, как да ви кажа, все едно моето куче да реши да... Хубаво е, че сравняваш Пригожин с твоето куче, но не забравяй, че историята на славянските държави е низ от предателства сега. Общо взето, що пък да не е предател? Какво като има толкова много злато и че така? Можеше и да е предател. Защото няма как да е предател. Защото няма как да е предател, защото когато играта се води на такова ниво, на такова високо ниво, с такива залози, обкръжението на Пригожин са верни хора от Путин. Те първи щяха да го гръмнат още при мисълта. Неговите телохранители щяха да го застрелят. Както телохранителите на Зеленски са хора, които не са верни на Зеленски, а са верни на американски и британски служби. Това е публична истина. Така че, дори самата такава мисъл, дори да си го помисли, дори да заекне на тази тема, той ще да бъде застрелян на момент. Камо ли да нещо повече? Така че това е абсолютен нонсенс. Но, окей, дайте да продължим нататък. Нека малко да пофантазираме. Нека да си помислим, че той се е обърнал срещу Путин, че всички са обърнали срещу Путин, че са купили целия Вагнер. Аз вчера публикувах едни карти. И постоянно публикувах карти, който ме е гледал, даже като влязах в басейна, пак пуснах една карта. В която карта Марша на справедливостта и колоната на ЧВК Вагнер, която трябваше да сваля Путин, да превзема властта в Русия и всички там екстри, които може да се сетите, си вървеше като на сватба по пътя с една така нормална средна скорост 50-60 км в час и си върви и си мина 400-500 км и няма никой, не просто да гръмна, никой пиратка ни хвърли по тях. И сега искам да питам хората, но искам да питам разумните, мислещи хора и хора, които са били в казарма. Как си представяте ви да се движи една колона, една войска и да отива да прави преврат и всички да чоплят семки и да ги гледат? И това случва цял ден. И това се движи и всички чоплят семки и ги гледат. Естествено, за да не е съвсем безхич, взривиха там един тир. Но няма жертви. Даже и шофьора ни загина. Това е много интересен момент. Значи експертизата отново противопоставям фейсбуковата експертиза. Някой написа, в Москва има само полиция и ФСБ, те не може да противопоставят на редовна армия, като на Пригожин. Аз не говоря за Москва. Не, те казаха, имаше 500 км до Москва. Москва нямало кой да отбранява. Те дори това казаха при положение, че Москва има сигурно три отбранителни линии, не само на хартия. Аз имам само един прост въпрос. Ракети калибър с обсег 2500 км, руската версия. Експортната версия е обсег 1500 км. Какъв беше проблема да взривят цялата магистрала Барабар с всички, които се движат по нея от Каспийско море? Никакъв. Ако това е преврат. Никакъв. За каква Москва говорим? За какво още има Москва? Те се движат като на сватба и дават интервюта цял ден. Това не е цирк. Аз казах, това е цирк с елементи на латино сериал. И точно тук нещо куца, защото ако ти си се сетил, че това е цирк, враговете на Путин, които трябваше да се покажат, нали, от засадата, те дали не са толкова глупави, че да видят, че това явно е цирк, а не е реален метеж. Беше доста достоверен. Взривяваха са тирови, обсаждаш са базата в Ростов, обсади са, арестуваха са хора и така нататък. После имаше свалени хеликоптери, вертолети и самолети. Тук има обаче един много сериозен нюанс, на който по-нататък ще се върнем. Та, този цирк имаше много сериозни елементи на достоверност. Нека така да го нарека. И това беше и целта. Да бъде максимално достоверен. Почти близък до реалното. Но си беше цирк. Смяташ ли, че враговете на Путин са се фанали, са се хванали на цирка, са се хванали на тази постановка? Той не го направи за външните врагове. Той това нещо е разиграно за вътрешните врагове. Към днешна дата излиза неформална информация, че, която вие сами ще видите, че ще се потвърди тези дни, че в момента се правят списъци. Кои са хванали полета за Астана, кои са хванали полета за Истанбул,
кои държавни чиновници са си взели безсрочен, срочен, неплатен отпуск, болнични и така нататък и така нататък. И сега, както в доброто старо време, ще тръгнат гаските, ласките, ще започнат да задават въпроси, да питат ви защо сте ходили на почивка, ви защо сте ходили за гъби. Това не се правеше за външните врагове, това се правеше за вътрешните. И беше направено доста убедително. За външните врагове постановката беше малко по-различна. Като стигнаха до Москва, колоната на Вагнер се разцепи на 4 групи. Трети групи някъде изчезнаха. Батальон Восток изчезна. Кадировците също някъде изчезнаха. Никой не знае къде са тия три групи. Тези самолети, които бяха свалени уж и загубени, всички са разузнавателни. Три разузнавателни вертолета бяха свалени и един самолет за управление на боя, за въздушно управление на войската. Еми, задайте си въпроса, как така свалят само разузнавателни вертолети и самолети за управление на войската, изчезват три групи вагнеровци, изчезват кадировци и никой не знае къде са. Някои твърдят, че били на белоруска граница. Оттам до Киев са 100 км. Възможно е да са там. Възможно е да не са там. Аз просто казвам какви са факти. Аз не искам да си правя свободни съчинения. Аз казвам, факти са, че бяха свалени 6 самолета. Потвърдено са загинали пилоти само за един К-52. И аз съм склонен да мисля, че това наистина е нелепа случайност. Защото колкото и да е добра постановката, винаги не може да се избегне риска от жертви. Но останалите въртолети никой не ги знае къде са. Трети групи на Вагнер до ден днешен ги няма. Много чеченците до ден днешен ги няма. Преди известно време в Белорусия беше дислоцирано ядрено оръжие. И не на последно място. Казваш, враговете не знаят. Аз мисля, че знаят. Утвърждаваш ли идеята на Вацев, че това беше операция Тръст, за да се покажат хората, които няма да останат на поста си? Това е нещо, като всички трябва да са на поста си, което е застрашена държавата и който си е взел отпуска, явно влиза в тия лошите списъци, типично по-съветски. Да, но това е само върха на айсберга. Целите на тази операция не са само това. Целите на тази операция сега, когато вече минават дни, почват да се избистрят. Първо, целите на тази операция са скриването и дислоцирането на огромни количества войска, огромни количества бойна техника, които вече не се числят никъде. Личният състав не се води никъде. Тази войска не се води никъде. Дори един обикновен деловодител няма да може да види за този самолет. Защото искам да ви кажа, че най-големите издънки в секретни операции, в мисии, са идвали не от изтичане от ръководството, а именно от това, че някой от деловодството е видял, че се изписват 3 тона бензин за някакъв самолет, който го няма. И от тук вече се разбира какво ще се случва. Това нещо първо е елиминирано. Нямаме войска, нямаме самолети. Какво ще става с тях, никой не знае. Има ли ги, няма ли ги, никой не може да ви каже. За списъците, както и Вацев каза, е така. Това е втория момент. Третия момент е, че в момента на Путин вече прие някои закони и му се развързаха ръцете да приеме закони, които беше немислимо да приеме. Закони, които неимоверно увеличават президентската власт, неимоверно смачкат всяка друга власт, и са насочени срещу петата колона и срещу някои процеси, от които Русия наистина трябва да се изчисти. И някои зависимости от Запада, които трябва да бъдат срязани. Наистина трябва да бъдат срязани. Тук трябва веднага да те питам дали това, защото се обяви едва ли не като битка между Пригожин и Шойгу. Дали Шойгу няма да пострада и не е на първо място в списъците? Значи Шойгу е, как да кажа, Шойгу е нещо като, както по едно време Бойко Борисов беше станал сапун и който не го мързеше, си миеше ръцете с него. По едно време Станишев беше станал сапун, всеки си миеха ръцете с него, по същата история Шойгу. Шойгу е откровен некадърник с елементи на предателство и корумпираност. Аз съм казвал моето мнение. За мен Шойгу е откровен некадърник, предател и доста корумпиран. Това е лично мое мнение, аз стоя зад думите си. Но той много отдавна няма власт. Той е формално Шойгу, защото знаете, когато вървим мача, не се правят смени. Но реалната власт отдавна не е в него. Той просто стои като един министър на отбраната и нищо повече. Така че това за Шойгу е грамоотвод. Нали? Което е лесно разбираемо, лесно смилаемо от народа и от масата. Тук идеята не е Шойгу. Шойгу отдавна няма власт. Дали ще го махнат, дали няма да го махнат,
Той формално е махнат, той е отстранен, той не взима решенията. Много отдавна, 2-3 месеца след като почна войната, наречена СВО. Така че, да, вече може, могат, вече имат резон и формално да го махнат. Но това нищо няма да промени. Това ще е видимата част, т.е. нещата, които вече са се случили, може би ще ги облекат в формална форма и ще ги дадат на хората. Ако не е Шойгу, кой ръководи войската? Суровикин? Някой губернатор? Войската се ръководи от висшия ешелон, от средния ешелон, който си я ръководи. Ако питаш кой взима решенията, решенията се взимат от много тесен кръг хора около Путин, съгласувано пак с генералния щаб, пак с ръководството на войската, защото войската е една огромна машина и не могат нали, четири чичковци спори да я ръководят. Там има логистика, има снабдяване, има тил, има 100 милиона неща. Реално. Добре, така, че... разбирам. Имаше един изучителен коментар и то в момента, който Пригожин вече обръщаше колоната, по BTV излезе един човек с бели панталони, отряза на една голяма карта, отряза Южна Русия и каза, това вече е нещо като ново царство и Пригожин вече взе Южна Русия и сега това е едва ли не отцепен район. Не знам, не мога да цитирам точно, но това беше внушението, че за понеже Пригожин е в Ростов на Дон и овладява институциите, а той си тръгна после с цветя, между другото. И нашите коментатори, защо пак бързаха да кажат, че Ростов на Дон и цяла Южна Русия вече не е руска? Кои коментатори? Кои коментатори? Студиото на BTV, извънредно студио със Светло Иванов, забравих името на коментатора, но много добре запомних неговите бели панталони. Това са някакви организации на служба, които взимат заплата, за да говорят каквото им се каже. Нали, тук говорим за някаква, за критическо мислене и за обективност. Ако е постановка, имаш ли нужда да обясняват нещата през Лукашенко? Нали, е постановка. Можеха да кажат Путин да се изправи да каже стоп и он е вика, добре, стоп, аз си тръгвам, няма да лееме кръв. Защо не мислиха Лукашенко? Да, нали, все пак. Тук има няколко момента, които все пак трябва да се вземат под внимание. Значи, първо, за да е постановка и за да е реална, трябва да има медиатор. Второ, пак се връщам на старата ми хипотеза. Къде изчезнаха тези колони, къде изчезнаха тези въртолети, къде изчезнаха чеченците? Къде? Ами не знам. Има обосновани подозрения, че са в Белорусия, на 100 км от Киев. Но аз не знам. И не мога да го твърдя. Американците ще знаят. Не може да не знаят американците къде са. Да, но ето още един момент, защо е нужен Лукашенко. Има и други моменти, но давам ги тези, които в момента за мен са най-сериозните. Има и други нюанси, които са свързани с управлението на войската, взаимодействието между руската и белоруската войска, с дислокацията на ядрените ракети и така нататък.